Здравейте, аз съм Рус. AKA 4. Така. Сега ще ходим да си намерим къща. Е, там виждаме. Вече ще търсим къща. HD Gamer, ела. Ще отидем да си намерим. В смисъл, да ви... Странно. Къща, дето няма рез. Какво? И мога да отварям, няма рез. Отвори да видиш. Леле! Ресвам си я. Така, Ето, както виждате, намерихме си къща. сега това ще е като туториал как се прави рез. Да, ето. Нали натискате рез, select, vert, rez, create, HD, gamer. Така. Вече не мога да... Много странно, от първия път как стана. Я мръдни. Мъртва. Чакай. Rez, set, hd, gamer, rules, true. Супер. Взем айтем. Там. Оле, какви енджанти има. Така. Тук има и дори вилиджери, няма да ги убиваме. Знаеш какво? Ого! Айрон, знаеш какво ще кажа? Ела виж нещо. Ела виж, че това не го забеляза. Виж. Не, аз го видях, че има ферма. Ама ела да видиш. О, има и на Тука. Тука. О. Окей. Кой може да си е оставил къщата? Нали? Еп. Колко готино. Знаеш какво ще кажа, Айрон, ако искаш да ходим да копам? Добре да. Ама първо ако намерим торчове. Аз имам. Няма торчове. Аз нямам. Ела ти дигам малко левел, имам 4 стака. Сега ще. Ами аз стоим да копам. Ара. Ако Ти искаш, отиди да правиш мина, аз се сайвам. аз осветявам малко около къщата. И Да, прави това мина. е сървъра The Galaxy, ще го имам в описанието. Това е първи епизод. На Minecraft Survival. Къде да ни е минато? Ето. Ти отиди да правиш мина, ако искаш. Аз какво правя? Играеш си. И снимам. Аз не играя, направо снимам. IP-то ще бъде в описанието. Ако искате да снимате с нас, пишете на HD Gamer. Ще качим там Skype или Facebook страницата. Не, ще качим скайпа, трябва да направя една Facebook страница. Ние нали имаме Skype страница? Това скайп страницата го няма. Нямаме Facebook страница. Имаш? Имаме. Нямаме. Skype страница имаме. Имаме скайп. Да. Имаме и Ама качи си го да знаят. Имаме и фен скайп. Си сложи истински скайп, който се използва. Защото сега фен скайп, на мен скайп. Ако искате да снимате с нас, Не. я намерих си 20. Не, всъщност може да снимате с нас, но аз ако реша, защото не е ваше мнение. Weapons want. Аз имам си енджанно нещо. Добре. И аз зомби.
Моите вилджери ще бежат. Да. Give me a crafting table. Да. Ама get up and мога да спрата. HD Gamer, Yep. да ти енджамна ли нещо? Ако... Кой левел си? 74-ти. Кой? 74-ти. Еми енджампни ми нещо. Меч. Подарявам ти моя. Я да го видя. Моя помощен. Ти ми даде в момента какво е. Не, това е твое. Това ти енджамнем. Ходи ми енджантни, аз нямам левели. Тъпи пребани зомби. Да. Мамка. Ти моите вилиджери, бе. Ти ли бе? Аз отивам някъде. Имам карта. Село. Добре, може да потърсиш. Има рез. В следващия епизод ще снимаме как може да направим, как ще направим фермата. Това ми изглежда малко подозрително. Кит, Тълспи, Кит ПВП. Ще енджантна всичко. Респект. Респект. А може да снимаме и в нашия сървър на Survival. Моя. Ако се чувам малко слабо, това е заради микрофона. О, леле. Също ще има епизоди в Warcraft. Привет, Сърво. И в пикането. Да, бе, да. Ако снимам там. Не, може би в Пикакрафт. Не се знае, защото реснаха сърва и сега всички работи, които ги има, няма. И то е така, като реснат, няма връщане назад. Няма, което е малко тук. Ти с великденските ли неща си? Не, аз вчера не бях. Значи имаше награди в този сървър, великденски. Дават ти всичко фул. Горе-долу, може да се каже. На HD Gamer сървъра, като снимаме в него описанието, сървъра ще бъде в описанието, извинете моя грешка. HD Gamer, Yep. намери ли село? Nope. Всъщност нещо ще така. Какво? Трябва... Аре да спрем епизода и после ще така. Не. Хайде, ще стане много дълъг, после трябва да го конвертирам. И какво толкова трябва да му коментираш? Да, с 5 часа ще чакам, тук не мога да спусна 2 игри. Айде, идви тук. Аз съм в Коме. Добре.
Хайде. Аз бях Iron 54. Чакай, тихо! И това беше епизода. Аз бях HD Gamer, тук с мен играше Рус, a.k.a. Iron 54. Да, аз бях